Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моят канал. Днешното видео е много различно, няма да ви показвам гримове, ами ще ви показвам покупки от Jumbo. Така, искам да ви кажа, че плика е по-голям, отколкото покупките ми. Просто си помислих, че ще е по-удачно да си взема по-голям плик, но всъщност не беше точно така, защото не съм си купила чак толкова много неща, че да си взема толкова голям плик. Но няма да говоря повече, направо почвам към представянето на нещата, които съм си купила. И първото нещо, което ще извадя от плика е... Ето тази шапка, която изключително много ми хареса. Смятам, че за морето ще е доста прекрасна. Шапката не беше никак скъпа. Мисля, че беше нещо около 6-7 лева, не съм много сигурна. Но в същото време шапката изглежда, че е закупена от така някой по-скъп магазин. Не изглежда да е толкова бюджетна. Много е елегантна, стилна. Не знам, напишете ми по-долу в коментарите дали ми отива. Аз лично много си я харесам и веднага като я видях, казах, ох, искам да имам просто тази шапка. Изключително приятна, нежна, стилна, семпла. Следващото нещо, което ще извадя от голямата турба с подаръци, е ето това термосче, което е на сестра ми. Тя си го хареса и каза, че го иска. Имаше още други такива интересни термосчета, но тя си предпочете ето това. Много ми хареса. Следващото нещо, което може би ще ви очуди малко, е ето това одеялце. Да, малко е странно, защото в момента е топло. Не се нуждаем от някакви одеяла. Взехме го с Митко, защото всъщност ние имаме годишна съвсем скоро. И когато правим една година от както ние сме заедно, ще бъдем в Гърция. И много искаме да си направим нещо като вечерен романтичен пикник. Смятам, че това е едно идеално средство, на което ние можем да си легнем, да седнем, да гледаме залеза, примерно. И да, смятам, че е доста полезно. Следващите неща, които виждате, това са кърпи за лице, като тази малко съм я отвързала, нищо, няма проблем. Това е моята, а това е на Митко, тъй като искахме да имаме специални кърпи за лицето, когато сме на почивката ни, за да може да се чувстваме най-спокойно. Не знам кърпите в хотела какви са, все пак предпочитам да съм на 100% сигурна, че тези кърпи са си мои, знам какво се е случило с тях и като цяло така ми е по-сигурно, защото все пак това е лицето ми. И следващото нещо е ето тази кошничка, която всъщност е предназначена за растения, мисля, че нещо като саксийка се води. Но много ми хареса и реших, че за нашия романтичен пикник с Митко вътре ще сложа някакви неща. Тя е ето такава, не може да се сгъне или нещо от този род, просто не знам, много ми хареса как изглежда и реших да я взема. Не е нищо особено, но в същото време е едно инстаграмово средство, което мисля, че доста така хубаво застане на снимка. Вътре ще сложим примерно бомбони, примерно макарони, ще измислим нещо, което да сложим в тази кошничка. Следващото нещо е ето тази чашка, която ето тук има едно фламинго, изключително много ми хареса. Пак не беше скъпа, да, както знаете, в Jumbo не се продават някакви скъпи неща. Изключително приятно бях изненадана, тъй като видях много разновидности на тези бурканчетата отгоре с сламчета, които мислят, че са изключително удобни, когато пътувате, когато отивате на море, пък дори вкъщи или за басейн, каквато идея обстановка, е супер-супер удобно и в същото време е много готино за снимка. Пак подчертавам и тази чаша имаше с някакво бурканче с фламинго изобразено. Не съм сигурна, но реших да си взема чашата. Тук мога да сипвам кафе, вода, сок, каквото реша. Тъй като Митко няма кърпа или тези, които ползва са стари за плаж, реши да си вземе ето тази, пак ви я показвам, защото все пак предполагам, че има и момчета в канала. Не съм сигурна колко са много, но да, супер готина е кърпата, по-скоро е унисекс според мен. Мисля, че и аз бих могла да я ползвам, ако ми я даде. Щампата е изключително готина и много ми харесва. Взехме си доста бройки свещи, защото, както ви казах за пикника, имаме план
най-вероятно тези свещи да ги сложим във формата на сърце или нещо от този род. Не знам, Митко ще го доизмисли. Той обича да експериментира и да прави някакви такива романтични изненади. Ще го оставя на него да реши в каква форма ще са свещите. Следващото нещо, което вадя е ето това несесерче, което е за сестра ми. Тя много си го хареса. И исках да я направя подарък, да я го взема. Тя обича несесери, тефтери и всякакви такива джунджурики, както аз им казвам. Както виждате, това е един изключително свежо предложение за лято. Намерих страхотно приложение на това несесерче. Това не е моят телефон, това е на Митко телефона. Слагаме телефон, слънцезащитно олио и всичко е готово. Всичко необходимо, което ни трябва за плажа е ето в това малко несесерче. Супер практично и отивам на море. Следващото нещо, което искам да ви покажа, са ето тези гривнички, като едната вече я използвах и както казах, вече отворих този пакет. Ето тук може да видите. Тук имаме светещи гривнички, които предполагам, че всяко едно дете ги е използвало в детството. Точно заради това супер много се влюбих в тях. Бяха около левче или два нещо този род. Това, което трябва да направите, за да почнат да светят, е трябва просто да ги пречупите, няма да го правя в момента пред камера. Онзи ден пробвах и лавата на цвят, тъй като те бяха три в пакетчето и останах много доволна. Беше много готино да се върна пак към доброто старо време, когато си играхме с такива гривнички. Беше много готино, не знам дали сега децата си играят с такива неща. И сега ще покажа нещо, което сестра ми много поискаше. Ето това вентилаторче, което всъщност работи, когато е така го задвижвам. А пък ето това тук служи за пръскало. Когато го натисна, както може да видите, излиза вода. И ето така. И захлаждаме малко въздуха. Става по-студенко. Сега и аз малко ще си поиграя с него. О, хора, уникално е. Дали мога да си сложа фиксиращ спрей и да пръскам на лицето, ще е много интересно. Страхотна играчка и благодаря на сестра ми, че я поиска. Защото е много готина. Ако случайно се чуете какво е това, това е чадър. Много интересен и много прекрасен. Чадъра е супер цветен, само ще ви го покажа ето така от тук. И решихме да си го вземем пак с Митко, защото имаме нужда от такава придобивка. Ще ходим повечко пъти на море, така че не се знае кога ще използваме шезлон, кога ще използваме и нашия си чадър, така че предпочитам да съм по-сигурна. Благодаря ви за гледането, надявам се това видео да ви е харесало. Напишете ми по-долу в коментарите кой от продукцията най-много ви хареса и дали вие обичате да си пазарувате в Jumbo, защото аз честно казвам обожавам Jumbo. Благодаря ви за гледането, не забравяйте да се абонирате за мен и да ме последвате в социалната мрежа. До скоро!